Здравейте, аз съм Дива Кадон Шадо. Сега ще правим съм не съм с сестра ми. Общо горе-долу са около 40 въпроса, които вие сте ги писали. Сега днес ще ги отговаряме, вероятно. И първият принцип в този клип ще има много смях, много базици, темпове. И някои въпроси може би даже да не са и вярни към страната нея. И така, надявам се, че видеото ще ви хареса. Ако ви хареса, се абонирайте, харесайте клипа и дайте долу в коментарите за... пишете още коментари, ако искате да направим още съм не съм. Отново с нея или с някой друг мой приятел. Това ще го решим и... Започваме, вероятно. Въпрос първи. Бягал ли си от час? Аз съм. Причината е там, за да избягам от часа, защото най-вероятно часовете да ми бъдат много скучни или изобщо да не ме интересуват час. А ти? На мен просто не ми се стои, каза на госпожата, да се оправя, че не ми стои от им да пуша. Да, така е най-вероятно. Въпрос номер 2. Изневерявал ли си някога? Аз не съм и не бих изневерил. Аз съм. И то не беше даже баш да се каже да изневериш, защото само я целунах, нищо не съм произведен. Ами това не е изневяра. Да, когато си я вкажа в леглото, тогава вече си я изневяра. Ай, друге, че се отдали. Въпрос номер 3. Посягал ли си на заболекар като малък? Аз миналата година посягах, защото ми е докосна нерв, а не трябва, защото изяде боли. Аз не съм. На заболекар не съм. На заболекар не съм, но на тази, където ми слагаше опойката, да. Аз я изритах в корема. Добре. Въпрос номер 4. Някога ходил ли си на таскал с махмурлук? Аз да. Защото се събрахме една вечер да пием и на следващия ден бях на училище, нас отидех към 11.10, 11.15 макс на училище. Болеше ме много главата и за съжаление заспах в час. И се събудих на следващия ден. Използвал ли си наркотици? Или пушил ли си? Аз съм използвал, но съвсем малко. Аз съм пушил. Това не беше наркотик. Аз използвах наркотиците, защото нещо се бях ядосал и... Но ме тако караха ела си дръпни от тук, ела си дръпни от там и... Така, и аз така. Бях само един път. И повече не искам даже да повтарям. Не стига, че се трова с цигарите, но и с наркотици, не мерси. А ти защо? И ти така. Една дръпка. Не, две. Някога правил ли своих профили да следиш гаджето си? Аз да, защото я ревнувах. Аз просто направих да видя дали ми има доверие. Номер 7. Натискал ли си се туалетните таскала? Не го казах както трябва. Натискал ли си се някога с някой в туалетните таскал? Аз да. Аз не. Аз се натисках с момиче от моя клас, беше много хубава. И тя дойде на училище мъртво пияна и тогава си използвах времето. Но не бех прав, защото се там се разсърди. Но карай. Позже от най-хубавите въпроси. Да. Имам ли си нещо с гаджето на най-добрата ти приятелка? Най-добрият ти приятел. Аз да, занимавах се с приятелката. Не и аз. Сали почва. Не. Напивал ли си се с някоя жестоко? Да, на рождение ми ден се напих с вас. До припадане. Не го забравя. Излезнах на това тераста. Още малко да ми помине. Да спрем и това, което ме болеше много главата. Адски много. И оттам студа ме на печеващи повече, напих се като звер
така нататък, но това мина. Номер 7. Седем. Секунда. Номер 10. Имал ли си драма с някой друг? Не. Ясно. Номер 11. Гримирал ли си се в неадекватно състояние? Ами сестра ми, т.е. тя, докато бех мъртвопиян, тя реши да ме направи момиче и ме гримира. Много беше сладка. И? А там? Другите? Бях ли сладка? Бил ли си с някой преди 12 годишна възраст? Да, се сбих с едно мангалче в даскалото ми. Разбих му устата и след това майка му дойде и бра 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 бра. Нали знаете, че циганите са закачливи. Номер 13. Завиждал ли си на някога за нещо? Аз да, все още завиждам на PewDiePie, защото не мога да му имам абонатите. Аз не. 14. Никога не съм правила секс с непознат. Не съм? Не съм. Номер 15. Никога не съм зацелувал някого със същия пол. Не съм целувал някога. Да. Аз не съм. Аз съм. Номер 16. Никога не съм правил секс на публично място. Аз съм правил. И аз? Във влака. Във влака на централна ЖП гара, мисля, че беше. Да. Номер 17. Никога не съм ме хващали да гледам порно. Не. Мен са ме хващали, но не за хващане. Баща ми чукна по вратата и аз му казах зайцам. И дойде по-късно. 18. Никога не съм правил групов секс. Аз съм правил. Профил съм четворка. Тук идва. Идват ли вече? Въпросът. Никога не съм се напивал до припадане. Аз съм пробил. Дружен ми ден. На 23 февруари, няма го забравя това никога, 2018 година, миналата година, бях събрал в нас една малка част от приятели, баба, и се напихме като зърве и припаднах. Нормално е, много пих тогава и не можах да го събера това и припадна. Но след това пиха като звяр. Ми нямаше нищо. Номер 21. Ау. Никога не съм си правила тазос. Не съм много обмислям да си направя. Ами, моя не татус баш правих си с маркер. Си бях направил на дясното рамо, мисля, буквичката Л, защото аз съм левскар и е нормално. Какво направиш? Изпускал ли съм си телефона в тоалетната? Да. За жалост, аз удавих един. Не защото съм приел нещо и с него в тоалетната. Ами подкъсмисъл беше, че го пазех от сестра ми, като беше още по-малка, защото тя много обича да ми го взима и само штрак. Знаете, те, нали, момичетата на днешно време обичат само снимки, ялбала, муцунки си правят, да, кифлички и така нататък. Имали ли сте други канали и къде? Аз имам канал единствено в сайтове, в които трябва да си направя регистрация. Или в някой канал, където може би знаете, в Фейсбук, след 50 години какъв ще си, е такива там имам канал. Така, аз имам още един канал,
Освен Дивака Дона Шадоу, имам и в на Twitch и в Instagram. Долу в описанието ще сложа на Instagram, защото на Twitch все още не съм се научил как се копират линкове и тем подобно. На Twitter ли бе? Да. А то не Twitch, а Twitter. По принцип. По принцип да, но аз му викам Twitch. Twitter. Twitch Twitter. Така, 58 въпрос къв. Ядосвал ли си се на някой, на приятел? Да. Аз искам да убия приятелката. Ядосвал съм се на приятел, защото забиваше бившата ми и така стана, че се скарахме с него. Но няма значение. Той ми каза след време, че искаш да ми покажеш ли приятелката ми е сериозна към мене. И се оказа, че не е сериозна. И така разбрахме, че тя не е от сериозните. Добре, че беше той да ми отвори очите. 25. Къпал ли си се на Коледа? Да. Не. Аз тази Коледа. Аз не. Виж са, ако си бил пиян и да влезе и си обляш със студена вода, да. Това да, това и аз го правих. Но не да се къпиш. Номер 26. Бягали ли сте от вкъщи? Да. Да, и ходих в съседния блок. При едно момиче. Ти не знаеш. Номер 27. Заспивали ли сте в час? Да. Да, с главоболие и все още пиян, да. 28. Отправите ли сте секс с приятелка? Приятел? Приятелка, да. Аз да. 29. Започвам. Чупил ли съм си някога телефона? И защо? Аз си чупих един път телефона заради едно момиче, където уж нещо беше като да ходим нещо с мегачета. Тя не ми пише, аз само ми пиша и така нататък и се ядосах и сбавам телефонче. Ударих от земята. Аз си чупих телефон заради пивши ми, защото тъкмо бяхме скъсали и на следващия ден го виждам да се целува с друга. И аз си изнетих и си го ударих два пъти от земята и му е бах майка. Номер 30. Стикове за 2-3 ля, не струва за нищо. Удрял ли съм си главата в стената? Не може, не знам, не помня. Това е много сложен въпрос. Той въпрос е малко подвеждаш даже. Да. Съм. Един път бе да си искам, се спрепнах. И от едно малко паракче беше горе-долу толкова да се смеете, ако искате. Помниш ли това? Панах се прибих. Чупил ли си някога... Чупил ли си някога с ръка? Не довършил прозорец. Нещо мами, че беше тук. Чупил ли си някога прозорец с ръка? Да. Да. Признавам си. Чупих. 32. Ял ли съм развалена храна? Не знам, може ли... Ами, ние в принцип вече в България или да го кажа в Европа всичко ни е развалено. За така, че значи да... Аз съм българче! Аз съм българче, не обичам нашите планини зели. Не, путки са. Оп, тук ще бъде цензура спокойно. Ходил ли съм в стриптиз бар? Не. Но ще отида. Спал ли съм с майката на приятел? Не. Имал ли съм сексуални взаимоотношения с кучи? Не. Не. Мазал ли съм си лютеници по лицето? Като малък може, не помня. Защото като малък не бях по много. Не съм куча.
като малък бях много непослушен, ходех само по проклетийки и един път си намазах, даже мисля, че беше майонеза. Взимал ли съм някога тенджера в леглото да ям? Това въпрос как ги измисли? Топата супица. Аз не съм и не мисля да пробвам. Някога пил ли съм вода от туалетната? Не бих пробвал. Чете, какви сте въпроси, бе? По-точно хора, какви сте въпроси, къде сте писали? Давай другия. Дай, да. Пак ми някой тупотия. Да. Хочете ли години? Айде, да. Ходим ли си по голяма нужда на обществено място? Аз не съм. Не е точно да се каже на такова място. Обществено туалетно. А, да, затова да. Е, то обществено място, какво искаш да е? Ми не знам, може да е сред гората. Да. Добре, хора, това бе този епизод. Надявам се, че ви е харесал. Ако сте нови се, се абонирайте. Това е срамно. Като много тъпотия. Ако искате още такова да се смеем, в коментарите пишете какво искате за следващия път. И това бех аз за този епизод. Надявам се, че ви е харесал и чао!